Иди до масичката. Но дай да не се, че мога да се върголиш в това езовера. Помахай! Помахай! Това е било много красиво преди, но... А така, ако седем на тази масичка, може да се бърголим. Като седем да видите, да чуят това да си е направо напиване и прибиване. Абе, това дали се дава тъй къде под нам тия лодки? Да. Що ми да вземеш? Да вземе на лодка и да си поплуваме малко. Това по-безопасно тук от водното колело. Я кажи нещо за поколенията. Обърни се към камерата. Обърни се към камерата и направи заявление. Не искам. Това съм много собствена. Знаеш какво изглеждаш на камера? Да. Добре изглеждаш, ти казвам. Да. Има